Браво! Ей, засада. Пак засада. Коко, гледай засадите. Има линии, има засади, има правила. Ти си крит. Да, да, не си ли я знам. Браво. Играй саме. Ей, че я знам.
Имеет. Слави.
Подири. Да, трима сте, начавай. Ей! Порано! Чули порано? Пак! Ей! Thank you.
Ляв. Ти си позиция за стрележ, бе. Това не е позиция за стрелба. Имаш пред тебе човек. Да, да кризе. Може и така. Обратно. Обратно от бъдачен. Обратно. Ето го Гунгало. Добре. Отпред, бе. Сам. Пас. Бе, Боже. Той засада. Добре, че няма слънце. Ще изгорим. Той ти на място на жеца. Мака да вътре. Малко по-назад. Панео, малко по-назад. Дай ли я, дай ли я, дай ли я. Дай ли я, дай ли я. Дигай. Ей. Ох.
засада, гледай бе! Ей! 18-та! Да! Други хора няма да не си на Ние губи! Ари бе! Да. Ей, браво! Измъчено. Ади. Сека. Ей.